На 17 декември 1797 година е роден Джозеф Хенри, американски физик, чието име носи единицата за измерване на индукцията. На тази дата през 1830 година умира Симон Боливар, водач на борбата за независимост на колониите в Южна Америка. Той освобождава от испанско владичество Венецуела и Нова Гренада, която обявява за независима република под името Колумбия през 1819 година. На този ден, но през 1862, американският генерал Улис Грант издава заповед евреите да бъдат изгонени от щата Тенеси. 17 декември 1880 година. Второто обикновено народно събрание дава извънредни правомощия на кабинета на Петко Каравелов. На този ден през 1887 година Владимир Илич Ленин е арестуван за участие в студентските вълнения и е изключен от Казански университет. На същата дата през 1903 година е роден американският писател Ерскин Колдуел. На 17 декември 1916 година в хода на Първата световна война българската конница завзема град Бабадаг в Румъния. На днешния ден през 1957 година Съединените щати провеждат успешни изпитания на първата си междуконтинентална балистична ракета Атлас. На този ден през 2011 година умира Ким Чен Ир, генерален секретар на Корейската работническа партия, върховен ръководител и върховен главнокомандващ на Корейската народна армия на Корейската народно-демократична република. На 17 декември 2012 година Москва взима решение да не издава разрешителни за строителството на джамии в града. На този ден през 2017 80 000 души протестират в Джакарта срещу решението на Доналд Тръмп да признае Йерусалим за столица на Израел.